По повод Международния ден за информираност за аутизма, сградата на Сдружение Бъдеще за децата и комплексите за социални услуги за деца и семейства в Казанлък за втора поредна година бяха оцветени в синьо, като част от инициативата "Оцвети в синьо". В България инициативата се отбелязва отскоро с осветяването на знакови сгради в столицата и страната. Стотици сгради по света вечерта на 2 април бяха осветени в синьо. Специалистите, включително и нашите колеги, детските психиатри, невролозите, съветват родителят колкото по-рано може и установи, че има някакво отклонение от развитието, да потърси помощ и подкрепа. Според световните специалисти и невролози, аутистичните прояви се проявяват още след раждането, първият месец дори. И колкото по-рано родителят забележи тези прояви, толкова по-голяма вероятност има то да бъде хванато за ръка и да бъде приведено през този път на различие, защото различието ще го има. Въпросът е да бъде за него по-спокойно и по-плавно и по-нормално да се приеме от външния свят. Напоследък все повече се проявяват аутистичните проблеми при децата, споделя Невена Младенова от Сдружение Бъдеще за децата. За това има много теории, но все още нищо не е доказано със сигурност и категорично. Има теории от това, че докато детето е било в утробата, майката е преживяла някакъв вид инфекция, че е преживяла някаква емоционална нестабилност, може би за употреба на психотропни вещества преди още да се зароди детето в утробата, за редица навици неприятни, нездравословни, преди още също да се появи детето, но то си оказва влияние. За това, че може да е още докато е била бременна да има насилие, за благоприятните климатични промени, за екранното време, което прекарваме в къщи, седейки и ние като родители възрастни пред телевизора. Но все още няма доказани твърдения категорично. В Сдружението отбелязват и седмицата на психолога.